Спорт. Той се свързва с цялата политика за младежите. Чирпан е град с изключителни спортни традиции. Преди 8 години аз отговарях ресорно за спорта. Футболният ни клуб беше в В-група. Стадионът изглеждаше по един доста добър начин. Волейболният ни клуб, кадетки, стана вице-шампион на България. Имахме 5 детско-юношески формации в футбола, имахме 5 формации в волейбола. Всички знаете какво е състоянието в момента на стадиона, всички знаете какво е състоянието в момента на детско-юношеската школа в футбола, всички знаете какво е състоянието на волейболния ни клуб в момента. Да не говоря за други традиционни спортове, които вече изчезнаха още от календара, спортния календар на Чирпан. Задължително ще искам да погледнем много внимателно какво ще инвестираме и ще направим в стадиона. Знам, че Пламен, когато го настъпя по идеята за спортна зала, да, аз много харесвам спортна зала, която е направена в училище Иван Вазов в Стара Загора. И ще натискам изключително много Чирпан да има в този мандат спортна зала, за да можем да бъдем домакини на спортни състезания и да могат нашите волейболисти, баскетболисти, защото вече имаме и школа за баскетбол, да се развиват. При всички положения, във всеки един град, в който ида, във всеки един квартал има обособени спортни площадки, комбинирани за мини-футбол, за баскетбол. До края на този мандат, в 4 точки поне още от Чирпан и в големите села, ще изградим по една такава спортна площадка. Защото, за да имаме детско-юношеска школа, трябва да имаме масов спорт. За да ангажираме децата си с смислени неща. За да не пътуват те до Стара Загора да тренират и да губим таланти.